Спомняте ли си тази музика? А тази? От този петък можете да я слушате само на едно място в нашия град. Ретро клуб Дежаву. Истинският купон с незабравимите хитове започва този петък, 23 ноември, в най-новия Party Place на Перник. Намираме се до изчислителния център, улица Петко Каравелов, 21. Телефон за резервации 0896-717-235. Ретро клуб Дежаву. Дежаву.